Да. Продължаваме с конфигурирането на DOF кота. Сега ще ви покажа една дефолтна конфигурация и ще сравним с конфигурация, която имам тук записана за вас. Така. Конфигурацията на DOF кота като на постфикса е с много коментари вътре в самия конфиг, съответно не можете да се объркате лесно, освен ако тотално не четете какво правите. Първото важно нещо, което трябва да направите е защо Dartless. Първото важно нещо, което трябва да настроите е настроите кои протоколи искате да поддържа вашия DOF Code Setup. Може да му кажете само IMAP, само POP3, каквото си пожелаете. Аз в случая искам да му кажа POP3 IMAP и другите два не ме интересуват. Второто нещо, което искате да му кажете е на кои адреси да слуша. Имате два варианта, да му кажете, т.е. имате няколко варианта, имате възможност да му кажете IP адреси с запетайка, някакви определени IP адреси, примерно localhost 192.168.0.1 и така нататък, или да му кажете звезда, което ще слуша на всички. Тук има с запетайка две двоеточия, това е за да кажете на всички IPv6. Така. След това, от тази нататък, вие искате да си настроите в коя директория DOF кота ще си държи информацията. Това, ако сте си направили правилно конфигурето, може да не го правите, защото ще бъде в бинарката ви записано на хардкодното някаква стойност, която е дефалтна. Вие може да я промените, но дефалтната ще ви върши работа, съответно няма нужда да го пипате после в конфига. Тоест, ако си направите някакви неща, като например конфиг директорията, base-тира и някакви други такива неща в конфигурето, тук няма нужда да ги настроите. Ако не сте ги настроили там, тук трябва да ги настроите, защото примерно в момента ние инсталирахме DOF кота в user local DOF код, съответно var run DOF код не съществува за нас. И ако сложите тази директория, трябва да я създадете и да измените юзера. Сега тук трябва да знаете трябва да кажете с кой юзър надолу, трябва да кажете с кой юзър да бъде. С малко ще го прегледаме. Можете да смените името на процеса, как да се казва. Може да смените логин гритинга, така както си говорихме и за постфикса, че като се конектнете към постфикса, постфикса веднага ви бълва един ред с информация. И пак правим съпоставката с HTTP протокола, където вие се вързвате и вие трябва да напишете нещо, за да сървъра да ви каже нещо обратно. При POP3 IMAP сървъра веднага ви казва нещо и вие може да напишете какъв да бъде гритинга тук. Така, тук имате след това малко още логин информация, от кои мрежи могат да се вързвате директно. Надолу тия неща повечето не са интересни. Shutdown Clients е нещо, което бихте искали да знаете. Идеята тук е, че както видяхме в ето е този файл, имаме multiple IMAP процеси, които в момента хендълват някакви connection-и на клиентите си. Въпросът е, че като апгрейдваме DOF код, ние трябва да убиеме и този процес и тук е така и да го пуснем на ново и той си пусне нови Anvil, Log, Config и така нататък процеси. Което съответно ще имате възможност да му кажете дали да убие чайлдовете си, когато го спирате или да ги остави живи. Те ще си останат с тия connection-и и той се байнне на ново с тъй като ето този процес е байннал на под 110, под 143. Реално този процес, като го убиете, не, той като спре, той няма да акцептва нови connection, т.е. оставащите процеси няма да акцептват нови connection, защото те не лисенват, те имат само connection към този под. Съответно вече може да пуснете нов процес. И тук с тази опция можете да му кажете дали искате тези процеси да бъдат убивани. Проблема на това, ако не ги убиете, е, че тези процеси могат да живеят доста дълго време. И ако не сте настроили някакъв тайм-аут на тези процеси, реално те наистина ще живеят много дълго време и може с дни да чакате тези процеси да умрат. Тия процеси тайм-аут трябва външно да им ги сетим. Тия процеси имат два тайм-аута. Едното е TCP connection тайм-аут. Но при keep alive сетнат на този connection, това нещо може да изкара до една седмица да си работи. Ако за една седмица кърнала трябва да ти държи стейта на този connection.
Нали, ако нищо не е пипано. Аз като изпратя един пакет, цяла седмица мога да ме чакаш да ти, да ти пратя нов. След като вече имаме connection, нали, не е за това е само за установен connection. Да. След това имаш втори таймаут, който е на команди в IMAP команди или POP3 команди, които се изпълнени. POP3-то никога не стои по-дълго от времето за download на почтата. След като си downloadнеш почтата, не ти трябва да имаш connection към POP3 сервера повече. После си направиш нов, като искаш да се downloadваш следващия бач от мейли. С IMAP-а не е така. С IMAP-а стоиш постоянно, защото ти можеш в този connection да получиш notification, че е дошла почта. С POP3-то не ти не можеш да получиш notification, ти пулваш постоянно, а с IMAP-а имаш push към клиента да му кажеш дойде нова почта. Така, това е интересното нещо. Нататък, какви environment променливи може да искате да включите към environment-а на DovCode-а? Това е опция, с която реално вие филтрирате какво да вземете от environment-а на този, който ви стартира в момента DovCode-а. След това вече може да настроите няколко dictionary-та. Тук, в зависимост от какви плагини имате, различни неща може да имате. Квотата е най-често използваното нещо. Квотата е, разбирайте, колко hard disk място може да бъде използвано per account. И затова най-често се използва. След което ще забележите, че имаме conf.da всичките звезда.conf файлове и проверяваме дали този файл съществува, а ако той съществува и него го инкурдваме след другите файлове. Ясно? Добре, сега нека да разгледаме в conf директория, където е тук е така, съм ви сложил друг. Това вече е live. Така. Ето ви един live сервер, конфигурацията му. Той има POP3, IMAP и SIF сервиси, протоколи, които поддържа. Съответно слуша на всичко. Варън DovCode му е, гритинга му е този. Забележете, че тук няма кавички, т.е. всичко след равното автоматично се приема като стринга, който трябва да вземе. Така, Verbose Proc Title, това е, за да може да включите, ето е тази част в прока. Ако не го включите, просто имате IMAP ediquasi. Така, след което Shutdown Client е на Yes, което му е дефолтното тук. И настройки допълнителни, ето квотата, я имаме през SQL конфигурация, имаме допълнително файлче за SQL, така както беше и с Postgre-то за мапингите там, с постфикса за мапингите. Пак инкурдваме conf.da звезда и тук local изобщо не го гледаме, не се опитваме да го гледаме, защото няма. Така, сега се продължаваме на сравняване файлчета, затваряме тук и почваме да разглеждаме какво има в conf.da директорията. Тук има много файлчета. Доста са. Тук може би са малко по-малко, но тук са доста. Готиното е, че така разделена конфигурацията става малко по-ясна. Кофтито е обаче, че толкова много конфигурационни файлове са объркващи за настройка. Затова ще гледам да ви обясня какво трябва да гледате и какво да скипнете като цяло. Аз лично първото нещо, което разглеждаме е авторизацията, очевидно. Сега, дали искате да дизейбълнете plaintext авторизацията? Какво означава това? Независимо дали използвате SSL или TLS, вие може да кажете дали искате да може да се изпраща парола в plaintext. Тоест, дори да не използвате SSL и TLS, има механизми да си изпратите паролата в криптиран вид, примерно да изпратите MD5. Не, изпратите хеш от вашата парола. Това не е паролата, това е хеш от вашата парола с някакъв чалендж, чалендж респонс авторизация, при което вие всеки път изпращате различни неща като хеш, обаче винаги се авторизирате коректно.
Plaintext паролата ви е просто pure plaintext. Казвате логин с юзерът паролата си, което не е много яко. Поради тази причина, тук може да му кажете, ами мен не ме интересува дали клиента си праща паролата в plaintext, аз няма да го приемам. Което е готино, защото клиента вече може да попита дали се поддържа от сървъра plaintext авторизация и да знае дали да праща plaintext авторизация. Малко клиенти го правят, но е възможно това нещо. Authentication-а, дали да бъде кешван, е интересен казус. Сега тук е интересно, защото вие ако кешните credentials за съответния юзър, като му смените паролата, трябва да инвалидирате кеша. Ако изтриете този юзър или го дизейбълнете за това, че не трябва да е примерно напуснала фирмата, кеша трябва да го инвалидизирате, което е проблем. Което трябва да се сетите да го направите това нещо. Това е допълнителен екшън. Това не се случва автоматично, защото вие, примерно, ако държите юзерите си в SQL база, юзерите и паролите, обаче кеша ви той се държи в паметта на процеса. Вие няма да рестартирате всеки път до кода, когато отидете и апдейтните нещо в базата, нали? И тук идеята е да прецените за вас си дали е по-важно да кешнете, примерно, за 10 минути, за 1 минута, за 1 час, тия credentials, или в случая това не е credentials, а авторизацията на съответния юзър, и да му позволите следващия път да, да влезе без да прави авторизация, защото вече е кешната тази авторизация, проверили сте, че той допри малко е бил логнат. Та, помислете си малко върху това дали ви трябва, тук са ви настройките на кеша. Така, SASLR имам, обикновено това е домейна, към който се прави авторизация. Аз лично ви препоръчвам това нещо да не го сетвате, защото се лимитирате до съответния домейн. Ако имате повече от един домейн, това улеснява много нещата да... ако махнете сетването на Default Realm, нямате една проверка допълнителна излишна. Юзернейм, поддръжката, какви чарактери може да имате в юзернейма, може да ги дефинирате тук. Така и примерно може да кажете, аз не искам да има юзернейм с малко А. Като го махнете този чарактер, независимо, че това може да е валиден юзернейм в базата данни, довкото изобщо няма да го приеме, защото той прави регекс върху тия чарактери, ако тия чарактери не мачна, всеки един чарактер от това, което е юзернейм, то реално се проверява и ако не мачва някой от тия чарактери, директно не се авторизирате. Така, може да имате някаква транслация, много интересна тук. От двете страни на маймунското А може да имате транслация, която да се случва примерно диеще, да става маймунско А, наклонена да става точка. Интересни неща. Може да кажете от какъв чарактер към какъв чарактер да ви се случва това нещо. Юзернейм формата ви, тук имате едни проценти. Къде бяха? Да, имаше ги процентите написани. Може би е в дейтабейса. Да, lowercase username, имате домейна може да махнете, ако не го искате. Или може да кажете, тук този процент D може да бъде домейна ви с различно нещо, т.е. юзернейма ви да вземете само юзернейма и да сложите -add- и това нещо автоматично да се случва при авторизацията. Разбирате, правите промяна на самия имейл, който е подаден. Клиента си е написал юзернейма с имейла с pesho@example.com, а това с което се авторизираме реално е pesho-at-example.com. Разбирате ли? Различен тип имате като юзернеймс в базата данни. Интересното е, че тук може да ги направите вместо at да ви е наклонена. И по този начин много лесно може да търсите в LDAP. Вместо да давате на LDAP цели имейли, може да му кажете процент D, наклонена процент N, което ще ви даде домейна, наклонена юзернейма на човека, което е дървото в LDAP, което много улеснява това нещо като формат. И съответно авторизацията ви става много яка там. Така, нататък.
JSS API и така нататък. Тук с Alt Mechanisms. Ако ползваме къстъм аутентификация, с какъв възраст се на Smart Machine? Вие го си го дефинирате, сега ще го видиш надолу с Password Database, след тук и така ще го видим. Така, Alt механизми, които даваме, ето отгоре, това са поддържаните Alt механизми. По принцип, препоръчваните са поне ето тези трите да имате, Login, Digest, Digest MD5 и Cram MD5, но може да имате One Time Password, примерно това е интересен казус, APOP. APOP е нещо, което ви трябва да... което ви трябва, за да може дори на други сервиси да се авторизират през вас. Примерно трябва да... постфикса има APOP механизъм, с който може да провери. Идеята е следната. Вие се авторизирате на DovCode-а, а постфикса пита DovCode-а дали вие сте авторизирани. Съответно, за да можете да си изтеглите почтата, трябва първо да... да си дръпнете почтата през IMAP, нали, да се конектнете към IMAP и след това да си изпратите почтата. Затова това е настройка обикновено на мейл клиента ви, да си кажете как точно се прави авторизацията при изпращане на почта. Така, Password Databases. Тук имате малко конфигурационни файлчета. Виждате, тук се използва системната конфигурация. Ще разгледаме този файл и сега. Имате с SQL, с LDAP, с password файл, външен password файл, check password, външно туче, vpopmail и static. Сега, разглеждаме същото нещо. Така, disable plain text authentication, no. Има причина за този сервер да го прави така. След което му казваме валидните username characters. И ето къде така надолу, още мъничко. След всеки фейлиър, колко време трябва да се изчака преди да може отново да се авторизираш? Минимум 2 секунди. Тук това нещо, ако го направите на повече, може да почне да ви се оплакват клиентите. Дали задължително ни трябва сертификата да е валиден, SSL сертификата на клиента да е валиден при авторизация, механизми, които се поддържат, и надолу тук имаме SQL авторизация. И сега cut out SQL. Така, целият файл out SQL представлява това, да му кажете password database и user database къде се намират. Тук на Password Database, от отворена до затворена фигурна скоба, имаме нещата, които са за него. Използваме SQL Driver. За SQL Driver имаме някакъв допълнителен конфиг, който ето този конфиг. За User Database също използваме SQL Driver и това е конфига, който използваме. Нека да разгледаме сега този конфиг. Така. Забележете, че тук пише SQL, а вътре в този конфиг пише driver PGSQL. След това тук описваме към къде се конектваме. Хоста за базата данни, името на базата данни, юзера за базата данни, паролата за базата данни. Default password схемата, която ще се използва е plain MD5, т.е. очакваме паролата ни бъде в MD5. Селектваме password query, селектваме username, аз user и парола. Username полето, as user, и му селектваме паролата, в глупости говорим. От mailbox таблицата, където username ни е това проценто, ще го видим след мъничко какво е, какво е. Някъде ги имаше описани. Това в момента е user частта, username, който е даден като имейл, и activate, active равно на едно. В случая гледаме и второ поленце, дали този user е активен. За user query на password query и user query. Забележете, че на user db и на password db ние сме дали един и същ конфигурационен файл. Но в този конфигурационен файл даваме две query, password query и user query. В user db реално то си знае, че ще търси user query, а в pass db знае, че ще търси password query. Тоест тия неща знаем, че са специфични за тези два различни
дейтабейса, но тъй като те шерват един и същ, една и съща база данни, един и същ юзер, една и съща парола за връзка към базата данни на една и съща машина, за това тия неща, тъй като са еднакви и за тях, използваме един и същ конфигурационен файл за двете. Съответно, същото нещо го имаме и за юзера, като забележете, за юзера взимаме малко повече информация. Взимаме mail DRAM, т.е. къде му се намира почтата, къде тя да се прочете. Тук имаме някаква колона 502, идея си нямам защо 502, но така е направена и е сложена, преименувана на UID. И 502, същата колона, я преименуваме и на git. След което конкатейтваме ето този стринг с информацията от квота колоната и това нещо кръщаваме квота rule. От mailbox таблицата, където юзър не има, този search е реално същия като този search в горе. Тоест SQL query-та си ги пишем в отделен SQL file, конфигурацията за connection към базата данни я пишем в този SQL file и сме си решили проблема. Ясно? Така, нека видим дефолтната конфигурация тук за SQL, да я видите все пак. Айде бе, какво му стане това? Така, реално имате абсолютно същото нещо тук, в този, само че нямате ето е този файл в момента, защото той се намира в една директория надолу. И тук в дефолтното имате описание вече доста по-сериозно. Да, няма нужда от това. За как точно се вързвате. Out database SQL, това нещо може да си го отворите в Wiki-то или в User Share Doc Dov Code Wiki. Имате документацията също, съответно може да си намерите и там тази информация. Трябва да си направите някаква таблица, която да има етия неща ви трябват в тази таблица. Юзернейма, домейна, паролата. Това в случая е за MySQL. След това трябва да му кажете драйвера какъв е, съответно PostgreSQL. Може да имате максимум connection, които може да направите. Ако използвате MySQL, тук имате доста допълнителни флагове опции, които може да сложите. Така. Тук пасвард схемата, т.е. паролата в какъв формат е записана в базата. След това можете да направите съответно query-то към базата, където имате проценто е целият юзерред домейн, имате N, където е само е тази част от имейла и D, където е само тази част. Защо ги имате тия три неща? Защото може да си направите query, където да направите юзернейм и домейн да са ви отделни колони и съответно в query-то да искате да направите select, който да бъде върху тия две колони, като username равно на user частта и domain равно на domain частта. Или да си направите колонка email, която да селектвате също цялата с проценто, така както аз съм си направил. Така, съответно, тук ви пише, че трябва да използвате password query, еди какво си, и дават ви пример с малко информация. След това, тук е така още в самото начало, ви пише какво може да бъде върнато от това query. Паролата, user, username, and domain като алтернативни неща. Реално и само паролата върнете, пак ще се работи в повечето случаи. User DB-то ви трябва да ви върне UID, git, home директория, email. Тези неща защо ви трябва? Защото този UID и този git ще бъдат UID и git, с които трябва да се стартира процеса. Тук е много интересно, че ако някой добие достъп до базата ви данни, реално може да се направи root user. Защото той може да сложи UID 0 и git 0. Мисля, че имаше protection за това някъде из DovCode-а, но не съм 100% сигурен дали беше на този сервис, min UID, така че да не може да е под това число UID да си слага човека. Home директорията, за да знаят
коя е релативната директория, където трябва да се чете почтата и самата mail директория. За mail location след мъничко си поговорим. И самото user query, го виждате как може да бъде направено. Е, сега това е 502, виждам откъде е дошло. Така. И това е в общи линии. Ако ви трябва да вземете всички юзернейми, което пред някаква причина може да се случи, трябва да имате iterate query, но не знам, на мен не ми се е случило да ми трябва. Може да има случай, в който трябва, ама на мен не ми е трябвало никога. Така. След като сме разгледали това нещо, това е авторизацията, следващото нещо, което бихме искали да разгледаме е SSL конфигурацията. Аз обаче на моя сервер не видях дали съм махнал пароли за SSL, така че ще погледнем дефалтната конфигурация. Така, трябва да сложите public ключа и private ключа в конфигурацията на DovCode-а. Ако сертификата ви има парола, то SSL key-а за паролата трябва да имате в plain text в някакво файлче или да я сложите и тук е така, за да можете да отваряте, реално да отворите този сертификат. Ако ви трябва, ако сте си направили self-signed сертификат, най-вероятно ще ви трябва да сложите и сертификата от отворите тук. И от тук нататък са вече настройки на самия SSL, какви сайфъри поддържате, какви, за съответните какви протоколи поддържате, SSL V3, TLS V1, V1, 1, 1, 2, 1, 3 и така нататък. Тук добра практика е да поглеждате на сайта на OpenSSL, кое се смята в момента за secure протоколи и просто това, което имате за web като конфигурация за SSL, го репликирате тук. Много е важно да разберете, че SSL сертификат, който сте сложили за web сервер, е същия SSL сертификат, който искате да сложите за DovCode или за Postfix. Тоест, той е един същ, да. SSL сертификата, който се подписва, трябва ли да се каже, че е използва за mail или... Ако си направиш SSL сертификат за твоя уебсайт, в момента, примерно след Encrypt, може да го вземеш и си го сложиш на имейл сервера без никакъв проблем. Ако той няма допълнителни, как се наричаха, не пропъртата, допълнителни екстеншени вътре в сертификата, той не е лимитиран до само един сервис. Той може да бъде лимитиран в клиента ти, ти да кажеш, че този сертификат може да го използваш единствено само за мейл. Или в браузъра да му кажеш, че този сертификат може да се използва единствено само за мейл, но това е в клиента ти, при настройките на клиента ти. А не е при подписа. В самия сертификат, ако нямаш екстеншени, които да го лимитират изрично, то тогава той е за всичко. Затова казвам, че сега ако отидете и си издадете един SSL сертификат от който да е SSL провайдър, включително и безплатния Let's Encrypt, той ще бъде същия SSL сертификат, който ще използвате за web-а, ще го ползвате и на DovCode-а, и на Postfix-а. И на MySQL сервиса ви, и на каквото искате. А клиентите тогава не лимитират ли сертификата от Authority-то, което подписва, то е към само за web? Ти можеш на сертификата от Authority-то и на всеки сертификат по-отделно да сложиш тези тръстове. Ти си решаваш, това е вече клиентски избор, не е настройка на сървъра. Сървъра не може да ти каже този сертификат за какво е, с изключение на момента, когато в самия сертификат е описано за какво е. Да. Има разлика между двете неща. Добре. Окей. Аз очаквам, че повечето бази там, като Chrome и Firefox тръстват, че те тръстват тези си авторите само за web. Сертификата от авторитето, ако му кажеш, че тук е сертификата от авторитето, е твоето сертификата от авторитето, всеки SSL сертификат, който е издаден от твоето сертификата от авторитето, ще бъде правилен. Така, ами в общини това е за SSL-а. Ако се налага нещо да пипате по екстра настройките, тук, освен SSL-а, защо така? Следващото е плагини. Да, аз искам да разгледаме. Ще отворим Manage Sieve след мъничко. Искам първо да разгледаме на целите и плагините.
след което ще, не, добре, първо ще отворим IMAP и POP3. Това са нещата, които са настройките на самите сервиси. Така, максимум юзери от едно IP, тук допълнителни плагини, които са включени, антиспам и IMAP квота. Така. Сега. Тук в много интересно нещо е, че вие можете да променяте IMAP Capability Response на самия DovCode. DovCode ще се включи в Capability Response всичко, с което вие сте го компилирали. Това обаче не означава, че вие може, че искате да поддържате всичко, с което вие сте го компилирали. Може да му кажете, т.е. грешка, не всичко, с което сте го компилирали. Всички плагини, с които сте заредили DovCode в момента, които сте конфигурирали в момента в DovCode, това ви връща като Capability Response. Обаче вие може да му кажете, ами аз не искам някакви неща, искам да поддържа само супер basic неща. Съответно в Capability-тата може да изредите какво точно искате да се поддържа. Така, през колко време да се прави Keep Alive Request, го наречам аз, въпреки че тук е написано Notify Interval. През колко време вие трябва да кажете на сървъра, тук все, на клиента, сървъра все още е тук. Не, дори нищо не се случва. Това е много интересно, защото когато имате много connection-и, това може би не е много добра идея да го правите под една минута. А пък някои хора искате така да има. Така, имате ситуация, в която при местенето на файла от TMP в New, тъй като операцията не е баш атомарна, е възможно все пак да прочетете частично файла. И можете да искате задължително файла да е преседял в тая директорика New поне N на брой време, преди да влезете да го четете, като това нещо N, мисля, че беше няколко секунди, една или две секунди, с delay new mail вкарвате тази функционалност. Така, затваряме това 20 pop 3 и напомням, че включихме IMAP квота. Тук подобна ситуация като с IMAP. Единственото основно нещо е плагините, сме сложили по-малко плагини тук, само стандартните плагини, които имаме в момента заредени, и някакви допълнителни workarounds за нископосани имейл клиенти. Така. Когато сте с Mailbox формат, когато сте с един файл, не мултипъл файлове като MailDir, е доста важно да направите така, че една сесия да може да пипа файла само тя, докато другите сесии изчакват. Това е много важно, затова, тъй като пък не използвам MailDir формат, Lock Session тук е безмислен и затова го изключвам. Така, това е поп-3-то настройката, след това вече разглеждаме ACL-ите. Никвото е. Не цяло. И само това ли? Фак. Това не каза ли да четем точно man page? Можете да дадете на различни потребители различни команди, достъп до различни команди в IMAP и в POP3. Съответно с ACL-ите може да дефинирате кои от тия команди
за кои юзери са, и си правите файлчета, може да го направите в SQL, може да го направите в SQLite, в LDAP, както искате. Като готиното е, че можете, когато използвате, те тук специално V-файл формата, можете да кешнете всички резултати за някакво време и да не предпочитате този файл през известно време. Така, това са вие целите. И сега да разгледаме ManageSieve. ManageSieve, първо дефинираме какво е Sieve. Sieve скриптовете са, всеки от вас е правил не се някога, филтър на почтата, имейли от този спама директно да отидат в траша, имейли от тия хора да отидат в папката Friends и така нататък, някакви подобни неща. Правили сте си. Това обаче го правите в мейл клиента си. Съответно, с POP3, мейл клиента ви задължително трябва да дръпне всичко и всички тия премествания на имейлите да се случат чак когато файла дойде на вашия компютър. С IMAP обаче, тъй като вие можете да се абонирате за отделните директории, това, което може да направите е много яко, да му кажете, вземи сега на сървъра, директно да му кажете, това ми е филтър, който филтър ви дава възможност да изтриете почта базирана на някакви критерии, да преместите почта в някаква друга директория, да изпратите reply автоматичен на някой, да форварднете този имейл на някъде, да го дилейнете на този имейл, да не се вижда известно време. Всякакви такива неща може да направите с Sieve скриптове. Има и ръфът за това. Просто не го помня. Така. И тук е така, къде бяха... Готовното е, че имате if statement, който може да опишете повече като програмен език това нещо и можете да хендълвате допълнително само, може да хендълвате multiple headers, листи, различни неща от самия имейл. Така както може да си направите филтъра във вашия мейл клиент. Само action interaction, ето е тук е така. Не. Извинявам се. Само да видя къде бяха екшените. А да, ето ги екшен команд, е тук е така. Keep file into, redirect, discard. Така. Интересното е, че примерно редиректа може да ви го редиректне с реално CC, BCC, директно tool към някой друг юзър, което е много яко и можете да сложите и допълнителен текст. Примерно, аз имам подобни неща, примерно Sieve скрипт, който е за всички неща, които получавам от BNB, някакви мейли за фирмата. Дори да не съм на работа, сървъра получава това нещо, Sieve скрипта го хендълва и го препраща на счетоводството с един коментар, дойде мейл от BNB. Директно всичките неща, които идват от NAP на моя имейл, отиват към счетоводството автоматично с Sieve скрипт, който ми е на сървъра. И сега, за да може тия Sieve скриптове да се изпълняват, трябва да имаме сервис, който да ги изпълнява, не да ги гледа тия неща. Затова имате ManageSieve скрипта, т.е. Tool сервиса. Така, имате два вида, две версии на Sieve, доколкото си спомням. Тук може да дефинирате и deprecated, старите Sieve сервиси на кои подове слушат, т.е. старите ви Sieve скриптове на кой под трябва да ви слуша сервиса за тях. И след това имате вече настройки на самия Sieve сервис. Това е много яко, е тук е така. Колко реда трябва да ви е дълга една линия, за да обработите. Много е хубаво това да го лимитирате до нещо смислено, защото 65 000 даже ми се струва супер много. При мен това нещо мисля, че съм го лимитирал на 200-300, не помня. Имате стандартните неща като Max User Connections. И оттам нататък имате, къде беше... Хубаво е да му включите
notify capability-то и допълнително да му кажете sieve, че се поддържа, защото някои клиенти, освен ако го напишете това тук, забелязах, че не работи това. Сега това съм го забелязал преди 5 години, може да са го оправили, не съм гледал скоро. Така, имаше и execution limit, на колко време може да се изпълнява максимум един sieve скрипт, обаче не го виждам тук и не се сещам защо го няма. Така. Sieve скриптовете си качвате през Mail клиента, т.е. през Thunderbird, MacMail, Outlook. Имате някъде Sieve Editor, не го помня къде, но го имате това нещо. И това е конфигурацията до тук на DovCode-а. Като изконфигурирате всичко, ми трябва да запали. В нашия случай тук може и да запали веднага, като го пуснем. Не, няма да запали. Така. Сега ще юзадем. Да. Така, настройките на кои потове да ви слушат логин процесите, трябва да си ги настроите тук в мастера. Дали имате поддръжка за SSL за тези сервиси, трябва да си ги настроите пак тук. Айде, защо не работи това? Ох. RMTP, IMAP-а, дали имате IMAP-а, ако нямате това нещо, независимо, че имате 20 IMAP conf и 20 POP3 conf, няма да ви бъде заредено, защото не е дефиниран сервиса за съответното нещо. Аз честно казвам, обичаме тия неща, сервис IMAP, сервис POP3, да ги сложа в файла, който е за IMAP-а директно. Но тук така са подредени файловете, че ви гарантиране, че няма да бъдат. Така са подредени файлчетата, като дадете ls, че мастера винаги ще бъде зареден преди IMAP и POP3, тъй като те са с 10. Плазмичен ред се зареждат файловете. Така, сега в мастера, тук е така, имате сервис out, който е много интересен сервис. И аз миналия път четвъртка ви обяснявах, че постфикса трябва да му сложите, когато правите DovCode авторизация, трябва да сложите на DovCode-а конфигурацията, къде да му бъде Authentication Socket-а. И тук е така, му правите, примерно е това нещо, Unix Listener, това ви е Unix Socket с mod 666. И тук е така, му казвате, ето файл да ви бъде. Обаче, тук е хубаво да му сложите User група, така както е написано тук. Нека да разгледаме тук 10 Master Conf. Ето е тук е така, забележете, че юзера, с който се креитва този сокет, е PostFix и групата е PostDrop. Така. Така, Default Login User, да. Това ми трябваше, с кой юзър трябва да работи логин процеса. Затова ви казах, че няма да пускаме сега DovCode, защото този юзър не сме го направили. И отделно имаме DovCode internal, Default Internal User. Този юзър е юзъра, който трябва да е owner на DovCode процесите, с изключение на момента, когато вие искате да преправите всеки един юзър да има собствен юзър, отделен root и git на вашата машина. Тогава вече той дефолтен internal юзър не се използва, а се използва това, което е върнато от юзър дейтабейса, там където бяха root и git нещата.
Но вие може да направите всичките widове и гидове да ви бъдат еднакви и те да бъдат на този DovCode user и реално почтата ви всичката да се събира в една директория, която никой освен DovCode няма достъп до нея. Съответно, вместо почтата ви да отива, както е дефалтно в home user name ви наклона на mail dir с главно m, не, наклона на mail и вътре да имате current, new и тъмъп директориките, примерно почтата ви да отива в vars.vmail и вътре тая директория да е owned от user DovCode, да е owned от група DovCode, да е read-writable само от read-git на DovCode, след което вече само този процес може да аксесва тия файлове, а пък постфикса ви ги деливърва там директно, като му добавяте, примерно групата да е в същата група като DovCode и той вече може да създава файловете там. Така, ами това са вече нещата, които са лимити. И нека да го видим. Това трябваше най-отгоре. А тези тук не са коментнати. Сега ще ги им коментираме. Test master. User alerta. Ами, така, само... Тук всички тези двете да ги направим на DovCode. Но пък не, нека да ги оставим отделни. И сега вече user, local, DovCode, sbin, DovCode. Оф, SSL сме му сложили секунда. Десет SSL. Да ги махнем тия неща. Ето ни на нашия DovCode сервис. DovCode main сервиса работи по root, DovCode сам вила работи с DovCode юзера, лога можем да го направим да работи с DovCode юзера, ама няма нужда в момента. И DovCode config. ss-rnpt. Ето това ни е output от... Това не е секунда, така ще стане. Така ще го събере. Това ни е output от netstata реално на машината. Виждаме, че на под 110 слуша DovCode-а. На IPv6 на всички адреси, на IPv4 на всички адреси, пак на 110, на 143, на 993, на 995. И сега като се конектнем към тия портове, примерно Type-ове, Telnet тук, Telnet, localhost на 110. И тук можем да му кажем, тук тя ще си каже, кой е той, бе? Out process broken. А така, tell var log, долу кота отивахме log, така. Сега се конектнахме към нашия DovCode, тук, това тук е git commit от git repo-то, така че да знаете до кой commit е вашия DovCode. Забележете, че PAM support не съм включил, а пък съм го оставил явно с авторизация през PAM. И то просто се щупи. Като директно си ни каза Out Process Broken, и аз затова отивах да проверя какво точно
какъв точно е проблема. Хубаво, ами някакви въпроси, нещо? За сива само се сещам, че е хубаво да дефинирате отделна директория или per user, или за всички юзери, в която да се записват сив скриптовете, за да знаете къде са. А да, и имах тук да, исках да ви кажа за командичките. DovAdam може да го използвате, за да видите кой е логнат в момента в DovCode, като използвате DovAdam who командата. Тук в момента да видим дали няма се чупи. А да. Няма никой конектнат. Ако се конектнем, то докато не се логнеш, нищо не изписва. Ако имате някакъв логнат юзър, примерно както се е тук е така в... както ви показах в DovAdamWho. Ако има някой логнат юзър, ако напишете юзернейма и тук е така, можете да го дисконектнете с kick командата. Можете да прочетете почтата на даден потребител, можете да сърчвате в почтата на даден потребител, може да му кажете reopen с log командата, което се използва когато направите log rotate, т.е. в един момент отденето лога ви стане много голям, над 2-4 гигабайта, вие искате да направите нов файл и то да го архивирате. Това, което правите е мувате текущия файл, преименувате го да, да се казва по друг начин, обаче вие независимо, че сте го преименували, DovCode все още има файл дескриптор към него и съответно това, което искате да направите е DovCode да си отвори файла наново и му казвате DovAdamLog и той си отваря наново файловете. DovConf е, секунда само, DovCode е като на постфикса постконф, като имате възможност да му кажете с тирен листни ми всички променливи с дефалтните им стойности, а с тирек главно N, листни ми само тези, които не са с дефалтните стойности. Имате и разни други опции. Ти имаш някакъв въпрос? Това за логовете, как се случва, ако те се отварят, се отварят от основния процес, след това само файл и скриптор се предават. Не, те се отварят от лог процеса. По принцип могат да се отварят от мастер процеса, но те се отварят от лог процеса. Това му е работа на този процес, да събира логовете от всичките други чайлдове и той да пише в лога. Така той прави един вид кюинг на лог информацията и същевременно гарантира, че няма да има объркване в таймфрейма на файла, защото винаги записва нещата едно след друго. Т.е. те се комуникират с това нещо, чрез да. Пайп, примерно? О, не знам. Може да видим, не знам. Изобщо ми пука, че не знам, сега ще разберем. И на този процес не трябва права да може да го реопне. И той работи под root в момента. Ето ви го лога, той работи както го виждаме като root. Ето къде е така. S плюс P. Айде, цак. Има някакъв сокет, на който слуша и то отворива и тоя файл. Тук са бая сокети. През Unix сокетите си комуникират. Не, SSSSS в началото е тук, това е сокет. Така, след това е Desync. Desync е много полезно тул. Представете си, че ви дадат един mail сервер, който всичките му mailboxове са реално с mailbox формат. Т.е. в едно файлче са мейлите. Виждате, че има проблем с това. Какво правим? Как да излеем тия мейли някъде, другаде? Desync тулчето ви дава възможност да конвъртнете от mailbox към mail div формат и освен това
Ако искате да синкнете дейтата, е много яко, че може да синкнете дейтата от един сървър, един mail dir, може да го синкнете на друг mail сървър на друга директория. И може да използвате това dsync за синкване на почтата от един delivery сървър на multiple dov код 4 сървър. Разбирате ли? На един сървър ви пристига почта и пускате dov код dsync командата да ви синкне към съответните други сървъри на този mail dir. Е, очевидно малко по-бавно ще пристига почтата до вашия mail клиент, но пък ще направите доста дистрибутиран dov код по този начин. И това е всичко вече. Някакви въпроси? Ако има някакви въпроси, по принцип можете да ги задавате във Facebook или да ми пишете меседж или имейл. Няма никакъв проблем да ви отговоря за всички тия сервиси, за които ви говоря тук. Окей? Да? Само с синхронизирането на края не разбрах как те синхронизира с всички докато са. Ето ти го е тук е така. Много е бавно това. Идеята е следната. Ако имаш един сървър, на който деливърваме почта, мейла винаги отива на този сървър. Представи си, че след това имаш още други три сървъра. Сървър 2, сървър 3, сървър 4. И ти искаш да направиш тази почта да има, примерно, на другите три сървъра също. Това, което правиш е да изпълниш dsync за всеки един от тия. Dsync за имейл акаунта към сървър 2, после същото нещо към сървър 3, и същото нещо към сървър 4. И реално ти синкваш мейлдира, тук тя на дъсинк му подаваш мейлдир, не му подаваш имейл акаунта, но идеята е така, ти просто синкваш тая директорика, която си му дал от едната страна на другия сървър. Което е много яко, защото ти реално първо ти е дошла почта тук. Ако мейл клиента не се връзва на сървър 1, а се връзва примерно на сървър 2, той няма да види почта до момента, в който не мине дъсинка към сървър 2. Ако се връзва на сървър 4, ще изтегли късата клечка, защото ще, не, последния синк ще споминава да му синква почта там. Но ще му се деливърне почта. Реално, създателят на DovCode рънва фирма, която се занимава с hosted POP TIA Map Service, имейл hosted. И това нещо го е направил за неговата инфраструктура. Той има стотици сървъри и той използва директора, за да знае не, да има отпреде. Е така, той има за IMAP-а. Се възваш на един IMAP сървър. Давам ти на теб един IMAP сървър. Към него, реално този IMAP сървър използва директора, за да може да разбере той имейл акаунт на кой сървър отива. Съответно, след това те връзва към сървър, примерно 3. И ти си четеш почтата, като се вързал на един сървър, и тук е така, който, използвайки директора, те е вързал към друг сървър. И когато този сървър отпадне, директора знае, че примерно почтата ти я има и на сървър 1. И те изпраща, тогава, когато сървър 3 го няма, те изпраща на сървър 1. И на тебе, за да можеш да синкнеш на сървър 1 и сървър 2, ти трябва някакъв начин. Вариант 1 е да направиш просто rsync на директорията. Вариант 2 е да използваш dsync. Dsync го прави малко на протокола layer е dsync, докато rsync гледа само файловете и синхронизира файловете. И с rsync също работи, но dsync ще бъде малко по-ефективен. Готиното на dsync също е, че представиш, че имаш два mail сървъра, дестинацията, имаш два MX-а в DNS. Единият с Priority 10, другия с Priority 20. То, който е с Priority 10, стандартно ще получава почта, но от време на време, когато върне той някаква грешка, той с Priority 20 ще получи почта. Тогава, това, което ще се случи, е, че почта ще бъде деливърната, примерно, да кажем, че той е с Priority 20 и сървър 2. Почта ще бъде деливърната и тук на сървър 2 и ти трябва да синкнеш тази почта към сървър 1. Ако ползваш rsync, ако се засече rsync с rsync от сървър 1 към сървър 2, много лесно можеш да го лупнеш и да го прецакаш. Това, което обаче dsync прави, е да ти гарантира мирърване на тия две директорики, като използва протокол специфик информацията. И това.
хубаво.